Аз се казвам Мира. Това е една друга част от коментиращите не само по този сериал, ами и по принцип, които не мога да разбера защо съществуват. Поради някаква причина в някой е внушил на лапетата, че на някой му пука как се казват. Мира, дреме ми на оная работа за тебе. Буквално не ми казвай шибаното си име, може ли? Никога не ми е пукал за теб и никога няма да ми пука за теб. Затваряй си устичката. Анджела е много красива. Да, така е. Защо го прави Аникс? Мустафа, разбирам, че си в някаква екзистенциална криза, приятелю, и разбирам, че ти трябва помощ, за да откриеш смисъла на живота си. Но щом си стигнал до там, че да го търсиш от Алексчето, Мустафа, бих могъл да ти кажа, че вече няма много надежда. И може би ще е най-добре, ако просто го прекратиш. Виж, погледни го от добрата страна, поне няма да се мъчиш повече.